Здравейте, аз съм Кат от Картишоците. Вие сте с нашия нов видеоканал на kartishok.com, в който ще ви разказваме интересни неща, техники, свързани с картички и микс медиа. Днес ще си говорим конкретно за сладкарски бои. Няма да правим сладки с тях със сигурност. Те изглеждат ето така, по-скоро подобен вид фонове, коледни картички и други clean and simple, които изглеждат ето по подобен начин. Манията за този вид бои на прах гледам все повече набира сила из чуждестранните блогове. До България, разбира се, още не е стигнала, така че се налага за сега да търсим варианти да я заместим, докато Бо бъде така любезна да ни вкара няколко цвята за проба. Днес ще пробваме какво се получава и как се работи с подобните бои, които са за сладкарство, но намират положение и в картичките. Това, което съм направила, е да съм пробила капачетата на самите бои, за да можем лесно и помъничко да излизат от тях, защото са доста отцветяващи, както може да разберете и по ръцете ми. Това, което най-лесно мога да ви покажа с тях е просто вземаме една watercolor paper, каквато и да е, пръскаме малко от въпросните бои, солим, така да се каже. Избрах жълто-оранжева и малко зелено ще добавя, за да сложиме, да направим от това прекрасен есенен пейзаж. Ето така, пръскаме и единственото, което правим е да пръснем вода. Пръскайки водата, активираме въпросните бои и се получава един прекрасен, точно подобен, абсолютно непредсказуем, но пък именно заради това толкова забавен ефект. Ако го оставим така да изсъхнат, ще се получи лекото разтичане. Ако искаме да получим този ефект на капчици, можем да пръснем по-малко вода и да го изсушим веднага с пистолета, то тогава се получава именно ефект на напръскани капки. Въобще техниките, свързани с боите, са много най-различни, са в резултат единствено на проба, грешка, като няма повтаряне, разбира се. Това, което е най-забавното при тях, не можем втори път да докараме един и същи ефект. Оставам тази на страна да изсъхне и ви показвам другото, което ми харесва. Имам едно любимо цвете на Мигито, печат, който съм пробвала по най-различни начини да отцветявам, но рядко ми се получава красиво. Затова, когато видях тази техника, определено реших да я пробвам именно с това цвете. Цветето съм отпечатала, даже не най-добре, с пудра, безцветна ембосинг пудра. И сега единственото, което трябва да направя, е да наръся по самото отпечатано върху също такава хартия цвете, малко червено под прах и може би малко оранжево по краищата. Ето така. Отново само ръсим, точно като слоничка, и пръскаме с вода. Сега ще ви покажа как моето цвете постепенно ще се появи в цялата си прелест. Ето го и него. Сега има вариант това нещо да бъде размазано с четка, както с нормална боичка, така че да отцветим самите. Ето го, нашето цвете, както виждате. Можем да си го размажем по този начин, само че смесването на цветовете е абсолютно непредсказуемо и уникално различно всеки път. Ето, постепенно се появява, а има и вариант да го оставим да си изсъхне естествено. Въобще ембосинг пудрата с този вид бои, както всичко останало, което е водорастворимо, много добре се появява. Ето го нашето цвете. Сега мога да си го изрежа и да използвам част от него. Ето тук стана още по-красиво, където се смесват цветовете. Сега мога да го изрежа и да го ползвам в най-различни проекти, както съм направила ето в тази страничка от моя тефтер. Ето тук самото цвете е изрядано отделно. Друго, което можем да правим, е именно красиви фонове, комбинирайки ефекта на пудрата. Ето тук съм направила малко текстови печат, отново на Мигито, с ембосинг пудра синя. И сега просто трябва да си харесам цвят, може би зелен, ви предлагам аз, и да напръскам на места, така че това нещо да добави фон цветен в моята изчистена картичка. Колко ще пръснем, какъв ефект ще бъде, зависи от водата, от количеството. Даже съм избрала синя, извинете ме, вместо зелена. Ето как изглежда нашия фон. В зависимост от това колко сме сложили и колко вода слагаме, може да изглежда просто на петна или още по-водно. Ето
така, ако искаме да добием съвсем ефект. Можем да се стече в някоя посока и от тук нататък вече наистина възможностите са неизброимо много. Много ефектно, много лесно и може би за това толкова много ми допада. Надявам се и на вас да ви е харесало. И да го пробвате със сигурност, а като дойдат и новите боички, ще ви покажем следващият клип. Ето така, открити шорсте.